по темата образование. Госпожа Сотирова може да даде повече информация, но ремонтите вървят на девето основно, на Иван Вазов, Железник. Вече сме в приключване, изчистване и с готовност да пуснем децата вътре. Отделно от това подготвяме и други ремонти, които са належащи, с дългосрочна програма на общината, така че всички училища, детски градини, детски ясли да бъдат ремонтирани. Това ни е дългосрочната стратегия на общината за реализация на всички тези обекти. Останаха няколко детски градини, които имат нужда от ремонт, и няколко училища, след което ще преминем към ремонт на дворовете. Затова казвам, имаме краткосрочна и дългосрочна стратегия за развитието на образованието в общината. Най-болезнен е въпросът с връщането на учениците в училище Железник. Там действително има закъснение, но трябва да знаете, че да напомня отново, защото вие знаете, че това е най-голямото училище на Балканския полуостров. Почти 90 декара е разгърнатата площ, или ако не ме лъжи паметта. Вчера направихме посещение. Училището е благодарение на кмета, една фирма, която извърши вътрешното основно почистване. Ще остане само за довършване в летните месеци тялото, което още при първоначалния ремонт не е било завършено за изграждане на столовото хранене. Това няма изграждането на самото училище. Още при самото, точно това е. Това няма да препятства учебния процес. Вероятно ще се върнат в първите дни след великденските и майските празници, мисля, че на 7 се получава, защото трябва да бъде адаптирана учебната програма. Предстои приключването на ремонтите в двете големи училища, 9-то и Иван Вазов. В 9-то вече има готовност някои от помещенията да бъдат възстановени обзавежданията, почистването. Там вероятно ще бъдат и избирателните секции на първите избори. Предстои също така приключването на ремонта в летните месеци, до края на юли, мисля, че е срока, на втора детска градина, с което за тази година по инфраструктура втора детска градина е по капиталовата програма на общината, ще приключат тези ремонтни дейности. Остават в дългосрочен план, както каза кмета, детските ясли са санирани всички. Остават още 4 детски градини, които трябва да бъдат санирани и с основни ремонти, 66-та, 31-та, 33-та и 4-та. Задворните пространства, кмета каза преди малко. От училищата, последващите големи ремонти, които в следващия етап трябва да предстоят, това са училище Васил Левски, училище Христо Полтев, заедно с първо сградата, която е бившото седмо, училище Самара и училището в квартал Колюганчев, което то е доста малко, по-малки са необходимостите там.